Сега ще пробвам зомби, някаква странна зомби дъвка. Да сълзиха ми се очите. Или доста токсично, честно казано. И страх ме да я пробвам, но да, пробвам. 3, 1, 2, 3. Честно казвам, доста е кисела, но иначе е хубава. Ако успея да я дъвча. Дава ми кисела е. 6 от 10. Чао!